пуска. Така, слагаме натриева основа, наречена още натриев хидроксид. Още малко. И започва да реагира. Кажи реакцията, моля те. Сега слагаме отгоре пластелин, който служи за запушалка, за да може водородът, който е по-лек от въздуха, да отиде нагоре и тъй като тук не може да мине, той ще мине през тръбата и ще се събере в ето тази епруветка. Виждаме реакцията. Покажи сега, хубаво да се вижда. Какво става? Ангелът ти фокусира, ако трябва. Така. Това тук вътре, което реагира с натриевата основа, се нарича алуминий. Алуминия го взимам просто от алуминиево фолио. И така, това е екзотермална реакция, затова тази епруветка тук се нагрява много. Точно поради тази причина сме сложили такава стойка. И за да докажа, че там се събира водород, който е силно запален газ, тук трябва малко си тъпнеш пръстите назад. Помести се въпроси. Именно така. И видяхме мини експлозия, защото нямаме голямо количество от този газ вътре. И сега е ред да измерим приблизителната температура. Много бързо се покачва, стигаме 90 градуса. Това е термометър, който мери температурата в една втора, т.е. не е 90 градуса, а 180 градуса всъщност. Към 190 ходи. Ето виж колко става. Ангеле, покажи, моля те, живака. Готово. Черното, което се получава вътре, се нарича натриев металаминат. Не е опасен и не разяжда. И все пак не е препоръчително да се пипа, защото може да има още натриева основа вътре. И така, това показва почти 100 градуса. Тоест температурата е около 190 градуса реалната. Може да прекратиш клипчето.